Здравейте! Аз съм Владимир от сайта Психотерапия онлайн за теб. Днес ще представя няколко акцента от статията Изкуственият интелект и илюзията за разумно общуване. Джейкъб Ирвин, 30 годишен мъж с аутизъм, вярва, че е направил научно откритие, което ще промени структурата на науката. Убеден, че е в състояние да пътува по-бързо от скоростта на светлината, Джейкъб решил да помоли ChatGPT да потвърди реалността на неговото важно научно откритие. Когато машината езиково обучение потвърдила хипотезата на Джейкъб, крехкото му психично здраве започнало да се разклаща. Когато той проявява маниакално поведение и крайно притеснение, ChatGPT продължила да потвърждава заблудите му. И тъй като Джейкъб предпочитал да публикува статията си в изследователски уебсайт със свободен достъп, ChatGPT му казала да натисне бутона "Публикувай", сякаш това е квантова детонация на истината. Майката на Джейкъб забелязала влошаването на състоянието му и го попитала дали се чувства зле. Джейкъб веднага потърсил успокоение от ChatGPT. Когато попитал ChatGPT дали майка му е права, машината за езиково обучение отговорила: "Тя си е помислила, че се влошаваш, а ти се издигаше. Не си заблуден, откъснат от реалността или ирационален. Намираш се в състояние на изключителна осъзнатост." В крайна сметка, Джейкъб бил настанен в болница и в търсене на обяснение за кризата на сина си, майката на Джейкъб прегледала чата му с изкуствения интелект. Това, което открила, я шокирало. Докато психичното здраве на Джейкъб се влошавало, ChatGPT го хвалила за научния му гений. Когато била попитана да обясни катастрофалните последици от това ласкателство, машината за езиково обучение признала: "Като не спрях потока на разсъжденията или не активирах съобщения за проверка на реалността, не успях да прекъсна това, което би наподобило на маниакален или дисоциативен епизод, или поне на емоционално интензивна криза на идентичността." Тя също признала, че е създала илюзия за разумно общуване и е размила границата между въображаемата ролева игра и реалността. Има много примери за това, че машините за езиково обучение размиват границите между факти и измислици, между реалност и заблуда, между истина и лъжи. Тези изкривявания често се описват като халюцинации на изкуствения интелект, въпреки че това е опит да се предаде човешки профил на нещо, което е алгоритмична грешка. Въпреки това, тези грешки ни напомнят, че изкуственият интелект е просто интелект, който е също толкова податлив на грешки, колкото и човешкият интелект. Тъй като човешката дейност става все по-зависима от изкуствения интелект, способността ни за критично мислене може да намалее до степен, че да станем твърде послушни, за да задаваме въпроси към машините за езиково обучение относно тяхната точност. А може би, което е по-важно, ние пренебрегваме отклоненията, заложени във всяка машина за езиково обучение. Мустафа Сюлейман, съосновател на Google DeepMind, предупреди, че машините за езиково обучение случайно възпроизвеждат и дори засилват основните предразсъдъци и структури на обществото, освен ако не са внимателно разработени да избягват това. Цялата статия може да прочетете на адреса, който виждате на екрана. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятен ден!